бързо включване, за да разбия два мита, свързани с плавното прибиране на вратите. Първи мит. Това е вакуум, който прибира вратата, когато я затвориш леко. Втори мит. Когато трескаме вратите, тази система се прецаква. Това са двете неща, които повечето собственици потребители на високия клас Audi и съответно моделите от цялата група, които притежават такава функция, тръбът и разпространяват и така нататък, без изобщо дори да знаят и да подозират как работи самата система. Затова правя това кратко включване, за да покажа как всъщност се случват нещата и реално погледнато да не се страхувате всеки път дали ще се качи някоя жена, която не знае, че плавно и се прибират вратите за нея. Е сета, защото, драги приятели, за жените, сигурен съм, че всеки един от вас ще ме подкрепи, но за жените е сета, дали ще се прибира плавно вратата, дали ще се затваря с трясък и така нататък. Много често това, което се случва, е, че вие буквално ви минават хиляди мисли през главата, дано сега да не тресни вратата и така нататък, и накрая тя щрам вратата и вие, верно ли така тресна вратата, и тя, треснах ли, аз си затворих съвсем леко. Сигурен съм, че всеки един от вас е чувал това нещо и после го е заболяло сърцето, когато колата е с така наречените вакууми и съответно това може да е последния път, който се затварят, мога да са, може вече да са се прецакали, може да не работят и така нататък. Някой това го измислил и си върви в пространството. В момента имам възможността да покажа как работи самата система, имам възможността да пребориме тези два мита. Обръщаме камерата. Какво всъщност представлява системата? Системата представлява едно моторче с едно жило, което отива директно в нашата брава. Това, което се случва, когато се затвори вратата, когато съвсем леко допрем, моторчето просто прибира нашата врата. И това е така наречения вакуум. Няма нищо общо с вакуум, дори няма и някакви вакуум пътища и така нататък. Просто всичко, което се получава, штрак и затваря. Нека го видим и от малко по-различен ъгъл. Штрак и затваря. Какво се случва, когато някой тресне вратата? Изобщо моторчето не сработва. Така че митовете, свързани с това, че са вакуумни машинки, че прибират, че не знам си какво, се остава в сферата на космическото, на мечтателното, на всичките тези неща. А това, че когато се тресне вратата, се прецакват брави, машинки и така нататък, също остава някъде там. Надявам се, че това включване е било изключително полезно.